Здравейте на всички, само преди да започнем, посетете сайта на новите ми спонсори. buyfifacoins.com, използвайте кода CHOHD за 5% отстъпка за всички продукти хора. FIFA Points, FIFA Coins, абсолютно колкото искате, вече може да вземете любимия си играч, без да се чуете откъде, кога, как, защо. 24/7 live support имат, live chat, мигновена доставка, 100% гаранция. Какво става, хора, вие сте чока пърляка, добре дошли в... Бабум! Добре дошли в този епизод на FIFA, в който ще трябва да мачкаме с ето този отбор, който видяхте вчера, който видяхте, на който видяхте склад билдера, на който казах си, че ви хареса и така мога да продължавам цял ден да се захващаме за работа, да си спечелим готино матч, да видим как ще се представи всеки един от футболистите. Как я карате вие, хора? Бахти яки отбор има тома, е на само серия Inform, Игуин, Шара, Уик, Андреева, Марафака, Inform, Буфон, Inform, Хамшик, имаш Погба. Тотално го... Тотално разчиташ на серия А и на Петър Чех на вратата. Само че той е на резерва, my friend. Серхио Рамос. За Лихштайнер. Не мога ми вземиш топката, пич. Охо, каква комбинация. Тук наблюдаваме Валбуена сега. Навлиза, да. Да. Нещо много опасно и ги бъркаме. Айде, Гонзало и Гуен ще прехвърли вратаря. Не! Какво спасяване? А, къде го намери той оттам, бе, човек? Айде. Греда! И бахти. Какво става, бе, човек? Не мога да изкараме топката, бе. Неймар! Много добре си Иниеста! Какво ще направи Неймар? Подава за Иниеста, отново шанс! Подаване! Ето го гола! Е! Аз го видях то от километри, не! Не, вратаря, моля ти! Жорди Алба. Окей. Окей. Хайди. Стига да е! Дай моя, бе, човек. Карвай я вътре. Еми, тук ще да е тук с късмета, ма пак. Ние сте с подаване. Ай, аре, бе! Какво става, че? Пич е бил с екипи като на Лудогорец. Дето ония сезон, дето в Лига Европа, дето там биха Лацио. Роман Безяк, какво направи той? Не, майко, ес. Квадрадо. Ибрахимович прекрасно преминава Златан. Ибра. Так ме бих, човек. Ма... Кво ще правиш? Кво ще правиш? Кво ще правиш? Измъкна я, брат. Измъкна я, бе. Нали? Ба. На ръба измъкна. Мерси. Аре, бе! Неймар! Валбуена. Оха! Иниеста. Удар на Иниеста! Беше лошо решението. Що да не би, човек? Подаване! Иниеста! Ай бе, майна, бах ти красивия гол, щеш да е това! Оу! Иниеста с подаване. Останахме си пак само с подаването. Неймар го преследва. Айде. Гонзало Игуаин. Какво ще измисли аржентинеца? Игуаин влиза навътре. Навънка, решава тук по крилото, прибира назад пак, айде, играчите ми се върнаха, грешка отново, удар, мали! Може би фаталната, ще ни вкарат ли от тази грешка на Хуан Куадрадо, пробият по крилото, ще има ли центриране за главата на Игуаин? О, той е запази, харабия, о, мага. Добре. Окей. Окей. Играете футбол, момчета, браво. О, това кръчово ли беше? О, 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 лей! Айде! Красота! От Андре Синиеста, така сега. Цък! Так! Гол идва твърде късно, хора, но... Нали знаете, по-добре късно, отколкото никога. Много красиво изпълнение на Андре Синиеста. Улеле, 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 улеле! Как е намери майна? Ибрахимович, Квадрадо. Търси Ибрахимович.
Златан Ибрахимович, чао! Това беше. Това беше шведът се развихря, драги зрители, уникален гол, уникална комбинация. Така се играе футбол. Просто, его, просто на корнер факчето. Квадрадо за Ибрахимович, той не греши от подобни ситуации, колкото и да му идва защитника да го притеснява. Златан Ибрахимович, капитана на отбора, 79-та минута, 2 на 0. Ето го, ето го, Неймар. Какво ще направи Неймар? Олеле, олеле, олеле! Много любопитно как са получавали тия финтови, тук Фелнах вече спас. Какво? Стига, бе. Стига, бе. Кво? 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 Кво стана тук, бе, човек? Той го избута там, някакви фаулове, щеш да има някакви глупости. Подали се му и си я вкара. Кво стана тук, бе? Този път не бърка гълбоена. Оле, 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 центриране, Ибрахимович, гол, 3 на 1, аз съм чао. Хората могат да си тръгват от стадиона с ръка на сърцето, че не могат да ме победят. Отново подаване, а гол from Ибрахимович, чао, чао. Това ли? Easy, motherfucker, easy, easy. Пращайте ми ги само такива, само такива. Първото поворение, какво стана? Нямам положение. 8-5 за Златан Ибрахимович, добре изигран матч, хора. Това сега готина победа. Ако искате да виждате игра, още дивизии, може да дадете лайк, също като се абонирате и подписвате по този канал. Аз бях Чоко Пърдак и както винаги, до следващото видео.